Образованието е ключът към мечтите и бъдещето. Без него е трудно да се развиваме, да си поставяме цели и да ги постигаме. То ни дава знания, умения и увереност да се справим с предизвикателствата на живота. Образованието не е просто училище или университет. То е всичко, което учим през целия си живот. То ни помага да разберем света, да правим избори и да създаваме по-добро бъдеще за себе си и другите. Искам да благодарим на госпожа Димитрова, която ни помогна и осъществи нашата мечта Елена да продължи да учи. Аз съм госпожа Димитрова, учителка съм в професионална гимназия по кожени изделия и текстил доктор Иван Богоров. Кристина е наша ученичка от миналата година, вече 9 клас, тук вече 2 години продължава в нашето училище. Тя се свърза с мен лятото миналата година, 2024 година, за нейната приятелка Елена. Проблема беше при нея, че тя искаше да учи, но поради това не можа да продължи да учи. По принцип Елена е нейна връстничка, трябва да е 9 клас, но поради тези обстоятелства, че тя не е учила, в момента е в 8 клас. Те се свързаха с мен лятото, за да мога да помогна Елена да започне да учи в нашето училище. Това беше моята роля. Ролята, в която те ме поставиха, зададаха ми най-различни въпроси, какво могат да направят, за да може Елена да продължи да учи, да бъде до 7 клас и да остане само там, за да може да помага на семейството си. Но детето има желание да се развива, да работи след това, след 12 клас, като едно нормално младо момиче иска да си вземе живота в ръцете. Да не бъде зависим от родителите си, а да бъде самостоятелен човек. И затова Елена се свърза с мен, разговаряхме с нея, казах ли, че аз до някаква степен мога да им помогна, мога да разговарям с баща и по телефона. Говорим с него за откъде идва проблема. Проблема беше, че бащата не беше сигурен дали дъщеря му ще посещава редовно училище, притесняваше се от тези проблеми, дали няма наслажение и така нататък. Но чрез дългите разговори те бяха много настоятелни, Кристина и Елена, бяха много настоятелни, категорично бяха решили, че Елена иска да учи. С тяхната борбеност, така да се каже, и с тяхното желание и хъс за образователната система и да бъдат образовани, стигнаха до момента, когато вече наистина бащата вече се съгласи, приборихме се с това тяхно желание, бащата беше поканен в училището, видя обстановката, видя учителите, видя стаите, видя другите ученици, които учат в нашето училище, и бащата се съгласи да пусне Елена и да я запише в 8 клас. За съжаление, Елена се изпусна една година, което не е малко, но това не е проблем, защото ако има желание, има и начин.